Здравейте, скъпи настоящи и бъдещи родители! Ето, че отново е време за лекцията в сайта Дечко.бг. Аз съм доцент Панчева и съм педиатър. Преминала съм обучение за консултанти по кърмене към Национална асоциация подкрепа за кърмене. Темата на днешната лекция е начало на кърменето. На какво ще спра вашето внимание днес? На първо място ще поговорим за това каква трябва да бъде подготовката за началото на кърменето. След това ще обърнем внимание на това, кои са хормоните, които имат отношение към кърменето, кога да се постави началото и какви са предимствата на този начин на поставяне на началото на кърменето. След това някои принципи на засукване, режима на сукане в началото на кърменето и каква е разликата между началото на кърменето след секцио и след нормално раждане. И така, нека започнем с това, по какъв начин трябва да се подготвите за начало на кърменето. Първото и най-важно условие е да имате информация. Би било прекрасно, ако последните 2 месеца от бременността вие получите такава информация, която да ви помогне през първите дни и седмици след раждането. Това бих казала, че е най-важно. А дали трябва да третирате гърдите, дали трябва да ги обработвате по някакъв начин? Отговорът е категорично не. Каквото и да правите с ареолите, с зърната или с гърдите си, било то с обтриване със студени, с топли компреси, с спирт, с камфоров спирт и различни козметични средства, имайте предвид, че тази подготовка по време на бременността няма да бъде свързана с това доколко успешна ще бъдете като кърмачка след раждането на вашето дете. Би било прекрасно да изберете козметични средства, които правят тялото ви да се чувства комфортно, но имайте предвид, че каквото и да е това средство, което използвате за омекотяване или омазняване на гърдите, то няма да бъде свързано с това доколко ефективно ще кърмите след раждането на вашето дете. Следващия важен момент е да знаете кои са хормоните, които имат отношение към лактацията, т.е. към производството на кърма. На първо място това е хормонът окситоцин. Този хормон е свързан с ефективността на раждането. Той причинява контракция на матката по време на раждането. Заедно с това обаче той причинява и съкращение и контракция на мускулните вълканца, които се намират в гърдите ви. Тоест, значението на окситоцина е такова, че ако неговите нива са високи, ще можете по-лесно да кърмите. По-лесно ще може бебето да извлича кърма от гърдите ви. Тъй като при контрахирането, съкращението на мускулните влакна в гърдите ви, порцията кърма се изтласква навън много по-лесно. По какъв начин може да направите така, че нивото на окситоцина да бъде по-високо във вашето тяло? На първо място, когато сложите бебето на гърда, ще усетите леко потръпване на гърдите, което повечето от вас наричат слизане на кърмата или рефлекс на потичане. При сукането на бебето, при дразнението на зърното, нивото на окситоцина става доста високо. Има и друг начин, по който да осигурите така, че нивото на окситоцина да бъде високо. А именно, когато мислите за вашето бебе, когато го галите, когато чувате гласа му, плача му, всички тези мисли помагат за това нивото на окситоцина да стане по-високо. Кога обаче то нивото на окситоцина е по-ниско. Когато сте притеснена, когато изпитвате болка, страх, изморена сте, не сте нахранена, всички тези физиологични състояния, които водят до стрес на вашия организъм, водят до понижаването на нивото на окситоцина. Какъв е изводът тогава? Изводът е, че трябва да направите всичко възможно, за да се чувства вашето тяло в комфорт, за да може да се произвеждат високи дози на окситоцин, които, както казах, са свързани с леснината на сукането. Другият хормон, на който искам да обърна внимание, е пролактин. Ако окситоцинът е свързан с леснината на сукането, пролактинът е свързан с количеството кърма, която ще се произведе във вашите гърди. Колкото по-рано сложите бебето след раждането на гърдата си, толкова по-бързо ще се произведе пролактин във вашето тяло. Колкото по-високо е нивото на пролактина, толкова повече кърма ще имате. Колкото по-често слагате бебето на гърда, толкова по-високо е нивото на пролактина и толкова повече кърма ще имате. Още нещо важно за пролактина е, че неговите нива са по-високи нощно време. Това означава, че би било добре, ако можете поне първите дни, седмици след раждането, да осигурите поне 2 нощни кърмения, между 12 и 6 часа.
Ако имате тези две допълнителни нощни кърмения, нивото на пролактина ще бъде по-високо, оттам респективно количеството карма, която образувате, ще бъде повече. Третият хормон, който е свързан с кърменето, е факторът, инхибиращ лактацията. Той се произвежда във всяка една от гърдите и регулира количеството на кармата във всяка една от гърдите по-отделно. Когато количеството на факторът, инхибиращ лактацията, е високо, то един вид казва на гърдата: спри да се пълниш, вече си достатъчно пълна. Когато гърдата е празна, нивото на този хормон е много ниско. Това е много добър стимул за производството на нова порция карма. Какво означава всичко това? Означава, че колкото по-празни са гърдите, толкова по-силен е стимула за производството на нова порция карма. И последният хормон, който има отношение към лактацията, това е хормонът прогестерон. Прогестеронът се произвежда в плацентата. Това е хормонът, който дава сигнал на гърдите да не произвеждат мляко, карма по време на бременността. В момента, в който плацентата се роди, отстрани се от тялото ви, този хормон вече не се секретира в такива количества, че да задържи синтеза на карма. Това означава, че независимо от начина на раждане, дали вие раждате по нормален път или чрез секцио, плацентата се ражда и оттам да сетне няма фактор, който да потиска секрецията на кармата, какъвто фактор е прогестерона. Следващото, на което казах, че ще обърна внимание, е това кога да се постави бебето на гърда. Отговорът е възможно най-рано. В идеалния случай това се случва в първия половин до един час след раждането. Добре е да знаете всичко това, за да можете самата вие да пожелаете това да се случи. В много от болниците в страната ни е създадена съответна организация, за да може бебето да ви бъде дадено възможно най-рано след раждането. Ако и вие самата проявите желание това да се случи, има възможност, ако състоянието на бебето ви е стабилно и неонатологът прецени, че не е необходима някаква интензивна терапия, бебето да ви бъде стадено буквално веднага след раждането, да може да бъде сложено между вашите гърди и то да избере една от двете гърди, от която да засучи. Колкото по-рано бебето ви бъде дадено, толкова по-бързо то ще започне да дразни зърното и ареолата на гърдата ви, толкова по-бързо ще се произведат хормоните окситоцин и пролактин, за които вече говорихме, че са много важни за образуването на карма и за сукането нататък във времето. Какви са другите предимства на ранното поставяне на бебето на гърда? При този контакт кожа до кожа между вас и бебето се осигурява един добър комфорт на бебето, една по-бърза адаптация на сърдечно-съдовата му система и на дихателната система към околния свят. Заедно с това, температурата на тялото на бебето се поддържа по-добре, тя се запазва по-добре. Знаете, че зимно време, когато ни е студено, по-добрият начин да се затоплим не е когато се навлечем с много дрехи и много одеяла, а е начин, по който да се опитаме да гушнем някой близък. Този контакт, особено когато е кожа до кожа, осигурява по-добър комфорт, топлинен на тялото. По същия начин и с бебето. Контакта, както казах, кожа до кожа между вашето бебе и вас самата, осигурява един по-добър топлинен комфорт на бебето. Това, което вече обърна внимание, е, че когато се дразни зърното, се увеличават нивото на окситоцина, който прави сукането по-лесно, и нивото на пролактина, който съдейства за по-бързото образуване на карма, по-бързото слизане на карма и по-стабилното образуване на карма във времето. Тоест, колкото по-рано засучи вашето бебе, толкова по-сигурно е, че ще можете да бъдете успешна кармачка по-продължително време, повече месеци. Ако обаче бебето е отделено от вас, какво да направите, за да можете да стимулирате производството на карма час по-скоро, би било хубаво да направите също това, което бихте направили, ако бебето е при вас. Тоест, час по-скоро след раждането, в рамките на първия половин, един час или два часа, да започнете да изцеждате гърдите си на ръка или с помпа, като интервалът между суканията, между изцежданията не трябва да бъде по-дълъг от 2 до 3 часа. Следващия важен момент е
Отново във връзка с ранното начало и предимствата на сукането е, че тогава, когато предоставите възможност на бебето да засуче час по-скоро, използвате преимуществата на първите часове на будност на бебето. В хода на раждането във вашето тяло са се произвели огромно количество стресови хормони, които съдействат за едно ефективно, успешно раждане. Тези хормони са преминали през плацентата в тялото на вашето бебе. Поради тази причина и първите половин, 1-2 часа след раждането, бебето е много будно, активно, оглежда се, облизва се, понякога плаче. И благодарение на тази будност и активност, ако вие го сложите между вашите гърди и му дадете възможност то да избере една от двете гърди и да засучи, сигурно първото му засукване ще бъде възможно най-успешно и възможно най-ефективно. Тогава, когато оставите бебето да си почине или вие да си починете повече и се опитате да го сложите на гърда между 4-я и 6-я час или по-късно, обичайно началото на кърменето се поставя малко по-трудно, защото това е периода, в който бебето започва да заспива, стресовите хормони се метаболизират, излъчват се от тялото му и то става доста по-отпуснато, доста по-апатично и доста по-дезинтересирано към началото на кърменето. Следващия важен момент, който искам да обърна внимание, е засукването. Бих искала да обърна внимание, че много често, когато консултирам кърмене, най-честия проблем е във връзка с засукването на бебето. Именно заради това е добре още в началото на кърменето вие да обърнете внимание на някои важни моменти. А именно, когато предоставяте на бебето гърда, постарайте се да насочите бебето към гърдата така, че зърното да сочи към горната устна или към носа на бебето. По този начин на бебето му се дава възможност да отклони главата си назад и при това отклоняване на главата назад широко да отвори устата. Изчакайте да видите тази широко отворена устичка, почти на 180 градуса. Едва тогава бързичко привлечете бебето по такъв начин, че то да захване с устичката си голяма част от ареолът. Ако не дадете тази възможност на бебето да охване голяма част от ареолата и надълбоко да засуче гърдата ви, обикновено бебето, стигайки до зърното, успява съвсем лекичко да го притисне между венците си. По този начин се осигурява доста плитко засукване и много трудно преминава кърмата от гърдата ви към бебето, така наречения трансфер на мляко.